Здравейте! Днес ще говорим за старецът и тримата синове. Един старец имал трима сина, които постоянно се карали. Един ден той им дал по една пръчка и им казал да я счупят. Всеки от тях го направил с лекота. После им подал сноп от 3 пръчки, вързани заедно. Колкото и да опитвали, никой не успял да ги счупи. Тогава старецът казал: вие по-отделно сте слаби, но заедно никой не може да ви пречупи. Синовете се спогледали и разбрали посланието, а то е: силата е в единството. Ако тази история ви е харесала, абонирайте се за канала ми. Пожелавам ви прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции.